Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри в новият сървър на Иване. Като тук има някои стари модове, които от наистина много дълго време не сме ги играли. Така че останете до края на клипа, за да видите кои са те. Имаме Prop Hunt, имаме Speed Demolition Derby, който вече се казва Speed Rush, и още доста модове. Преди да започнем, ако желаете още в този сървър, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И имаме една страхотна новина, и тя е, че от другата седмица завръщаме лайфовете. Като за първи път тази година ще бъда на живо на рожденият ми ден, който е на 18 януари. Така че може да бъдете готови за един дълъг и готин стрим. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно клиране. Ау, какво е това, бе? В джунглата ли съм? Тук някой с умрял компютър. Не знам как ще му върви на тия къстъм неща. Мене ми харесва картата пък. Тя добре, че е направена във водата. И така, колко бомби са? Две. Изпратих един нафиг. Нищо не изпратих никъде. Тази карта е абсолютно копия на старата, като изключим тези две неща за качване в центъра. Да, просто направени по различен начин. Просто обърло. Между другото, бомбите си светят в бяло, което е, нали, така малко може да те заблуди. Той се опита да ме изкара. За малко да ме ударят, човек. Сега ще умре. Ей, няма. Не успях да се обърна толкова бързо. Пом. А то за какво ме преследва толкова усърдно? Интересно ми е дали има бустове. Не мисля. На бомбите. Ще е по-добре да няма, мисля, че е. Бомбите се дават от разстояние понякога, внимавай. Така е, защото на мен не ми я предараха на разстояние. Минах на милиметри от един и не ми я даре, което е очудващо. Явно той е бил по-далеч. Оре, лети! Харесва ми, че има палми, които мога да ги използвам за барикади. На некадърните шофьори. Вярно е. Айде нагоре, здравей, монстре. Здравей, чакай, че се притесниш, че се опиташ да ме удариш. Не. Мапа ми харесва. И на мен. Защо са се засилили към мен? Да, балансиран. Да, между другото, тук вече има значение уменията ти. Няма значение само това дали някой ще засили да те таргетва на куче. Виждам града от тука. Тук що спасих живота на един. О, паднах се, бомба. Но съм е гаделичка, най ми се киха. Между другото, защото това хора с бяла кола. Толкова ли ни им пута как си. О, не. О, не, бомби! Мацезът! Не! Ух, мале! За малко да ме убиеш. Няма, аз май умрях. Гадния шадолинка. Жив ли си? Не! Почти го допря! Почти! Ааа! Сега съм бомба. Няма, всички бяхте от другия край, човеки, докато стигна! Ти си бати късметлията! Колата ми гори! Пожарна, горя! Айде, дали ще оцелеш? Ще оцелеш. 9 секунди имам да гръмна. Гръмни, бе! Не! 4! 3! Защо? О, защо? Добре. За 3 секунди. Това ми хареса. 3 секунди. Като ще умирам, ще умираш и ти. Ок. Няма го тоя калнача. Не съм те проклел. Не си, друг път не си. Не си друг път. Мен ли ще седиш? Ай, чао. Разкарай се от мене, бе! То зеления как ме цъмбурна. Бомбата е за теб. Знам, не мога да тръгна. Тя се шиба тук като живот. Се да не тръгнеш. Ще си затварям устата. Че за малко аз щях да спра завинаги. Чудесно. Жалко, че не се случи. Не става всеки път. Абе, брат, какво се случва? Абе, стига си ме удрил, бе! Къде си? Няма рипер на колите, между другото. Да, забелязал съм. Гръмнах. Ако не помниш, Василе! Помня. Силадур. Аз малко така се пазя, че много тежко ме... Аз нарочно чупвам някакво. Въй, това го усетих направо в бъбрека как гръмна.
Аз тебе те търся. Бомбите дори не могат да ме фанат, аз не се опитвам да ги избягвам. Ето го! Не. Направиха ли ти пиздолей? Не. А така. Ох. Къде си? Вече не си от тия гадните, дето атакуват безпомощните. Аз защото щях да гръмна. А, това ме докоста и не ми я даре добре. Ютубер! Ела тука да видиш кой ще кълнеш тебе. Ставим те, айде. Аз сега ще годя. Абе, ти, какъв вид? Бомба! Разминах се. Ние ще играем второстепенен, так ли? Да. Добре. Аз те питах, значи, ти гониш. Значи, шибна. Аз те... Сега аз те гоня. Умри! А, то защо не се заби в тебе, бе? Какъв мръсен... Ами не, той беше далеч. Не, напротив, беше много близо. Така. Айде, младеш. Какво направи тос, бе? Не! Ей! Усойница мръсна! Умри! Бега! Аз не чу! И пак се мога. Вой, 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 вой! Ей го, пумбата! Фанах си една пумба аз. Гигант мръсен. Чакай, че стана лошо положението. Ти защо си? Защото щях да умра за малко. А защо не умря за малко? Еее, са! Мале, много малко хора останахме. Е, като нафиг. Е, сериозно ли аз се падна да съм бомба? Три пъти подред. Айде да в устата искаш ли? Да. Може в устата. На теб обаче. Накараха ме да летя, мъртъв съм. Айде, монстре, по таван. Заклещен съм въгъла на таван, по таван. Но съм по-умел от те, приятелю. Добре, че са зле. Удари го! Не! Успях! Върнах ме! Не! Брат, тази бомба се забави! Не гръмна веднага! Тя не гръмна на време! Ела, убих оба... чакай, ма той двамата умряхме, защото бомбата беше точно до него. Mm-hmm. Ела! Брат, ма той кара като се едно за първи път пипа кола в GTA. Не, всъщност добре си кара. Ще бие. Няма да игра. Не. Няма залягане, аз ще лефна. Има 40 секунди. Върнете ми човечността. Човечността? Ела от тука. Не може да скачаме. А, монстър елипс сме. Ко правим? Мъртви сме. Я. Знаеш какво? Влиз... Намери начин да влезеш в къщата. Та бе брат, те така сега веднага да знаеш. Скрих се на много добро място. Няма да ме убият. Мале, няма време. Аз съм в къщата. Как в къщата? Не в къщата, в градинката на къщата. Аз не знах, че не мога да се заляга. Аз съм нещо малко и съм до свинярника. Аз съм стълбичка до фламинготата. Надявам се да не ме видят, но... Не знам дали от другата страна се виждам. Мале, започна се пуцането. Този идва към мен. Дали планът ми ще проработи? Подминаме! Добре. Оцелях. И къде си в момент? В конюшнята и съм такова... Хей, бей. Аха. Но вътре виждаш ли дървото, което те издава? Какво? Дървото, което те издава до тебе, което ходи. Ня, не виждам дърво. Им, пика е до мене, пика, ето го. А добре, ти си в тази конюшня. О, да, обаче се изстреля флер. Така, пика се разкарал тука, пика се разкарал тука, уби палма. Сега като мине пика ще ти кажа дали е чисто да можеш да дойдеш при мене. Другия край на картата.
Той се махна пика, мога да мина, мога да изляза вече. Не, сега е най-лошото време да излезеш. Сега гледа към мене буквално. Добре. Идва към мен. Влезе пак в конюшнята. Аз чудя дали да не мина отзад на конюшнята. Или си това синьото? Не. Чакай, станах на буре, излизам от тук. Добре, трябва да влезеш в... Трябва да влезеш в къщата. Какво си обаче? Ще ти се покажа, просто влез. Оле, изстреля се такова от мене! Да, идва. Мине, той ще седи тука. Не можеш да минеш. Трябва от към гаражите да влезеш, али знаеш? А, ти си бъгнал ли? Предметът ти да... Не съм бъгнал. Ми не знам, аз съм... О, идва още един. Идва транса. Сега ти е момента да опиташ да минеш. Добре. Пътувам. Къде си? Стой сега, гледай го. Ето ме. Къде? Не ме ли виждаш? Не. Ето бурето! Не виждам нищо. Аз съм вътре в градинката. Чакай, че той идва. Коя градинка бе, пич. Оле, видя ли откъде ми се изстреля? Не. Чакай, че това май идва насам. Стреля по нещо. Мисля, че се бъркаш за каква градинка ти говоря. Чакай, млъкни. Нали знаеш басейна къде е? Да бе, спок. Само ти говори. А що дължат към? Той не те чува. Чакай. Мисля, че му се избъкнах. Да. Минава отзад. Ето го. Не знае къде съм. Само да не провери. Стреля към мен. Виждаш ли го този транса? Точно до него съм. О, да, добре. Минава, затова не те виждам. Помощ! Как да ти помогна? Василе, той е при мене, така че не дей да идваш насам. Аз съм при него! Беги! Или двамата не са при нас. Гони ти бягаш, ме! Ти ли бягаш? Видях някакъв да бяга. Да, гони ме! Гони ме, чакай! Жив ли си? Да, жив съм. Къде избяга? Как ти изгуби той? А... Той не разбра на къде отиде ти. Стой. Мале, ако ме види веднага ще... А, една палма се движи в далечината. Тя отдавна се движи, те не са отишли още за него. Чакай. Тук е едната туалетна човек. О, не. Това Саша ме види. Идва ли? Идва. И двамата идват за тебе. О, Джизус. И двамата идват за флеера ти, Васе. Дано не влязат. Подбираме! О, не. Аз мръднах. Дали ме видя? О, Джизус! Пиката тръгна ли си? Пиката си тръгва в момента. Спря по средата. Добре. Излязох. Жив съм! Това не трябва да го губя, човек. Направо ги съсипах тук, разбираш ли? Този е в... Ох, пак флеер. Обора. Сега ти е момента да дойдеш. Давай, няма да дойда, не мога! Нямам представа къде си. Аз се опитам да дойда. Добре, изгубих му името на този. Аз съм точно зад последната конюшня. Опа, един умря. Идвам. Виж ли ме? Не, къде си? А, да! Ела, напред! Виж какво правя аз! Като дойдат, е така влизам тук вътре. И ги забавам осъм. Това сега да ти покажа нещо, трансформира се в стълба. Сега докато можем. Чакай, давай. Внимавай. Внимателно за тъгъла. Пич, къде ме водиш? А, монстре. Сам бързо. Да, видяха ни, спокойно. Сега ще ни загубят. Влез. Бързо. Добре. Не, ти си на много скандално място. Да, това е твърде лесно твоето. Това е положението. И отзад имам други много такива места. GG, айде! Пет ти си искам, мога да си камки. Айде, успех! Мале, нашите... Има АФК. Въй, какво ще го направя това пич? Червен ли си, бе? Да. Не, веро си зелен. Е, защо ми беше да те лъжа? Ами, не знам, защото го правиш всеки път. Цено да те питам, защо си... Брат! Аз станах на мармалад вече. Убих един твой съотборник.
Не се ли очудвам? Те са за спалци. Ела тука, пика, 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 Пикачу! Пикачу! Сега ще му направя Пикачу на тоя. Don't touching my teammates. Аре, Пикачу! Излитай! Моя за малко да ме убиеш, чак да лев. Човек на Пикачуто, ако знаеш какво му направих. Тия се блъстаха, добре, добре, добре. Идеално. Проблемът е, че няма от кой да взимам сливстрим. Аз има. Тук обаче не спирам да цъкаме, защото се надявам да взема някакъв допълнителен буст, както от състезанията. Виждам един жълт турко. Умрях. Олеле. Изпраскайте ме отзад! Момчето иска отзад. То червеня колко е зле! Майко мила! Ти колко си зле! Пирдоле мръсно! Умри! Ай, за теб съм! Две в две сме! Чао! Тръгвай си! Бъди си зад мене колкото си искаш. Ти мизерник, ще ми бягаш. Ох, те топ спида, бе, Шадолинка Хекс. Чакай, че аз се търкалям. Е, повече ти е. Аз съм с други гуми. И гуми си. Само че аз знаеш какво ще направя. Ти си цапардосник. Знаеш какво ще направя, аз ще забавя. Сега ще видиш. Издавай си. Аре бе, наш, настигни ме да ти дам стрим. Мале, то картата е много голяма. Много катастрофира вашия. Дали бе? Завъртя се сам. Да. И твой е умрял обаче. Не, жив е. Сега ще го спася. Ела тука, Сладур. Чакам те. Яс. Е, то аз забавям. За да ме настигнеш. Аз те ускорявам. Ела да, ела да се бием. Ми идвам, чакам те. Ох, чакай, чакай. В смисъл ти ме чакаш, да аз те настигам. Добре, зад мен си вече. Започва се. Яко Шадъл Хекса. Аз нямам скорост. Шадъл Хек. Чудла Хек. Айде де. Е, не мога, това е. Това запаеш. Няма да забавя. Аре бе, кумсумо. С колко караш? 221 и 23. А, не, аз умирам. Защо ми падна топ спида, бе? И на мен. Еми няма, брат, равенство. Карах с 230 и изведнъж ми падна на 211. И на мен ми падна на 212. Виж, ние нямаме загуба до сега. Победа и равенство. Вау, аз броя равенството винаги е загуба в очите ми. Беше срещу теб, така че го броя за... За нищо реално, но пак е по-добре. Какво правиш, бе, Пумба? Може ще ме убие. Той ще се убие. Защо има човек, който обръща? А така, уби го тоя. Але! Лагер! Въй катастрофа! Въй какво направих! Аз тука предизвиках! Направи ли Пирдол? Третата световна война, брат! Гледай го па тоя откачаняк! Не бе! Чао! Отказа ми двигателя! Направете му на топ скоба! Помощ! Давайте се отборници да му направим пиздолей! Няма помощ! Вой, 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 вой! Не бе, монстър, бе! Ще се върна вас. Вие сте пълни изроди! Пълни изроди, смачкахте ме като животно! Ще се върна много скоро. Няма да се връщаш никъде. Съветвам те да не караш на максимална скорост, защото в момента е най-лошото време да караш. Не ме интересува. Аз нямам топ спид, то колата ми не върви вече. Мале, мале, мале. Той е малкия изрод. Как ме кемпеше? Искам да се съм убия за някой.
Не за мене! Едно! В едно! Успях, в едно! А, защо му даде на друг кила, който аз направих? Не знам. Само знам, че колата ми едва вдига 200. Не знам какво и направихте вие. Еми, направихме и малко с дърмичка. Гоня червения. Така. Айде бе, отпусти малко педала пък ти. Рема ви е за тебе, Васе. Съотборника ме ще те направи на пизду. А, ти умря ли? Да, нали се самоубих, за да убия един. Помислих, че си оцелял, защото нищо не каза. Против, казах. Проблема е, че чудя... всичките сме се... Да, буквално... отдалечили. Еми да, затова забави. Сега е момента. Няма. А те, карай ме! Браво, аз се загуби. Няма, не съм загубил. Аз съм воин! Къде е тоя? Забави се една идейка и може да имат битка на края, да не е не. Пак по същия начин. Съвсем една идейка забави, карай се 180. Ма той ще ме изтърбуши, бе, брат! Ама пич, може той да пострада. Ей, сега ще пострадам. Колата ми не набира! Колата ми не набира! Мина, ние я ощущавихме. Карай по-нагоре, бе, Вуд. Карам може по-нагоре! Какво стана с тоя? Не ме настигна. Толкова сме си разнебители колата, че сега взимаш кърбуст от нищото. С колко кара той? Не знам, гледам те тебе, ама ти си некадърен. Браво, Васе. Бъгна ми. Да, виждам, че yes, ти бъгна. Карах 240 преди това. Не заслужаваше тази победа. Не знам Мора... как. Не знам какво беше това. Аз карах точно на ръба. Първото, че се заклещи, второто, че моя... Не мога да кара. Да, виж, аз рискувах, за да взема максимална скорост. И накрая се провали, моя умря, защото веднъж не се опита да направи нещо. Е, той нямаше тази скорост, която аз имах. Затова. Ей, да бях оцелял, разчитам твърде много на тия... 5 кило и омей! Монстър, познай кой танк. Не знам, бате, ама... А, не си танк. Не, аз. Мале, треснах се за момент. Дори не ми дадаха да си избера какво искам да карам. Ей, изтървах си буста! Качвам се по стълбите аз. И аз ще се кача от тук. Сега тия дървета са направени да ме блокират, това е ясно. А, не мога, не хем да мина. Не успешен опит. Не, това веднага дойде за... да моите. И аз преди там умрях. Бягам на другата страна. Към теб ли се насочи, да? Ей, простак! А, не, тръгна си. А тези бурен са мога да ги блъскам. Аз идвам при теб, защото не знам какво да правя. А, един се хвърли май в рова. Не, избяга. Да. Знаеш ли какво? Ще си изправя лице в лице със смъртта. Ама те нашите ще не убият повече от танка, прак. Няма, гледай сега. Той скочи за този и ние се качваме горе. Или поне се опитваме да се качим. Не! Какво, къде си? А! Небесата! Мъртъв си. Бягай! Бягай! Заври се! Леле! Леле! Давай, бягай! Милия, ох, изнасилен си. Але, вече си инвалид. Еми, монстъре, беше ми приятно. Как се мъчи. Ау. А, защо мен? Има други от мен. Добре. Бах ти жалката работа. Еми, такова е. Виж, аз съм планинска коза. Буквално сте планински кози. А той се опитва да е толкова. Буст! Този дали ще го вземе преди мен? Мале, колко съм бавен! А той се е кампирал! Бах ти, зурда! Всички са се кампирали, бе, от ти си единствения... Аре, за теб има още един, който... А, виж къде го изтелят! Мале, как ми изпука врата? Жив си, нали? Не си умрял все още. Той танка се въргана като някоя котренце, все едно го галят по корема. Да, докато не ме нападна и не се опита да ме разкъса. А, виж го, и той стана планинска коза. Обаче не му се получи. Той е планински носорог, според мене. Оп, той е май ме видя. Да, идва за теб. Не. Сгреши, много сгреши. Не съм. Има стена. Ето, току-що
Добре, че онзи... Айде, Васе, няма да познаеш, че не гледа. Спокойно! О, Васе, не дей да бъдеш спокоен. Такава грешка правиш в момента. Не, аз карам зад него. Предизвикваш съдбата, да, именно. Пича, ако катастрофираш се, завърти на обратно и ще стане пиздолей за теб. 8 човека са живи! Мога да се похваля, че съм се движил доста време. Браво, аз мога да се похваля, че се движих през цялото време, докато съм жив. Абе, това полски ли трябва да е? Да. Ау. Добре, една минута. А, танк, какво правиш там? Май го разкара? Този танк не гледа ли картата? Или танковете нямат явно карта? Явно не. Оп, търбуши го. Гледам през дупчицата, боцка го. Но не може да го убие. И ще му прави нова прическа според мене. Да, полинските кози са просто щупени на този бот. На мене... Ти си единството нещо, което не е коза. На мене... Василе! Брат, той се спаура, тука ли бе? Ма той прост ли е, защо? Аз защо не го видях? Защото се респауна, ама... Тък му се зачудих, къде изчезна? Въпросът викам, ми е, той е пъл монстъра, какво иска? Явно съм му приятел. А, да, той миналия път ме уби да първи, така че... Ай, GG. Това беше. Отивам да го отивам да го навестя. 4, 3, 2, 1, здравей! Ако беше паднал в ретичката, щеше да си е гати животното, честно. Няма. Добре, спечелих доста неща, но и загубих доста такива. Ако искате още в този сървър, както ви казах в началото, счупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до утре!